Tantas noches te soñé, aún sin saber cómo poder. Daniela Alvarado, Aileen Abad, Simon Pestana, со специалното участие на Хайме Араке, Алваро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Гутиерес, в венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика. Сценарий Мартин Ан. 30 епизод. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Вилемисар, Алви Дебрио, Саул Мартин, Маргарита Арнандес, Карлос Адреаса и други. Роландо Ловенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. Не мисля, че трябва да смесваме работата в хотела с чувствата си към Анхелика, но ми се струва, че ми прехвърли прекалено много отговорности. Това не ме притеснява. Имам ти доверие. Не знам. След това, което се случи в имението, или се чувстваш виновен? Не, но за разлика от другите, които живеят в този дом, аз се притеснявам за бъдещето. Но не съм дошъл да говоря за това. Става дума за Анхелика, нали? Точно така. Марсело, искам да знаеш, че се ожених за Анхелика. Колко е прекрасно! Тук имате ужасен възел. Ще ви масажирам по-силно. Кажете ми, ако ви заболи. Не се безпокойте. Издръжлива съм. Имате чудесни ръце. Ще кажа на съпруга ми да дойде на масаж при вас. Той работи много и един масаж ще му дойде като попоръчка. Със сигурност. На разположение съм. Ама какво имате в ръцете си? Какво правите, господине? Да не сте полудял. Спокойно. Да си имаме уважението. Аз съм омъжена жена. Не разбирате ли? Трябва да ме уважавате. Не викайте. Връща се и ме изненадваш. Оженил си се за Анхелика. Предполагам, че това е целта на посещението. Цялата тирада, която надрънка преди малко е била, за да събереш сили и да изплюеш камъчек. Марсело, имам си причини, но няма да ти давам обяснения. Факт е обаче, че Анхелика е моя съпруга сега. Защо точно тя, Ерасмо? Алекс, заповядай. Влез. Искам да ти кажа, че Марсело вече знае, че Анхелика е моя жена. Искам веднага да те видя, за да решим някои правни въпроси. Вие си говорете, аз... Имам друга работа. Никога не съм виждал Марсело толкова зле. Бракът ти с Анхелика го е съсипал. Да. Много му е тежко, Алекс, но той допусна много грешки и това е резултатът. Ерасмо, не намирам за благоразумно да доведеш Анхелика в този дом. В това гнездо носи направо, ще я унищожат. Алекс, Анхелика е силна жена. Тя разчита на мен.
Знам, че и ти, братко, ще й помагаш. Каквото и да се случи. Разбира се, че ще й помагам разно. Може ли да положиш клетва пред мен? Искам да й помагаш. Сега и след смъртта ми, Алекс. Обещаваш ли? Обещавам. Ребека, обясних на госпожата, че си съблякох потника, защото се разгорещих от масажа. Почти се беше покатерял върху мен. Госпожо, това е тибетска техника за масажиране. Наистина, само ви масажирах. Един професионалист не се качва върху клиентите. Ребека, представиш ли си, ако Уго разбере? Ще ме бие. Роза Елена, аз от години идвам при Пауло. Той е сериозен професионалист. Да не би ти да си помислила нещо лошо? Да не би да си въобразяваш? Аз? Не. Не. Трябва да пина чай и да се успокоя. Елеонора, придружи я, оставете ме на семей с Пауло. Да вървим, Роса Елена. Ти си животно, драги. Казах ти лека по лека. Ребека, говорих и на вие, пуснах и любимата й музика. Да, бе, и след две минути си е яхнал. Животно, глупак, нямаш мозък. Сега трябва да търся друг. Ало, да си ги нямаме такива. Тези пари ми трябват. Дай ми възможност. Пък и това вече е въпрос на чест. Омъжила се е заразно и чака дете от него. Как е могла да ми причини това? И има безочието да се настани под моя покрив. Господи, как е могла? Сигурно и е лесно, защото аз за нея съм никой. Ами аз, нима няма да се измъчвам, като ще я виждам всеки ден. Не, без такива. Не, махам се тук. Няма да остана да ми се смеят в лицето и да ми се подиграват. Като на някакъв глупак. Хайде да прегледаме фактите, свързани с всеки от семейство Делавила. Тази е Ребека, шефе. Женището на семейството. Направо те изпива с поглед. Не се разсейвай. Тя ли е главната заподозряна? Тя е най-голямата дъщеря на откачения старец Делавила. Но е логично да управлява хотела. Ами Ерасмо. Той е единственият мъж с фамилия Делавила и законен наследник. И си е жив и здрав. Макар че има опит да го убият, нали? Да, вярно е. Но няма да живее дълго. Болен е и е обречен да умре. Знаете ли какво означава това? Че всички ще се скарат за наследството. Точно така. След това имаме тази госпожичка, шефе, с опънатото лице. Тя е сестра на господин Диего и е прототип на убийца с копринени ръкавици. Нейните следи открихме по шишенцето с отровата, но нищо не можахме да докажем. Да. А тази коя е? Тази е Франциска, шефе. Но тя не е... Тя не може да бъде убийцата, уверявам ви. Не е тя. Каква страхотна дилема. Кого от двамата да избера? Нямам представа. Така изведнъж? Откъде да знам? Кой от двамата? Толкова са хубави. Какво да правя? Няма, че дилема. Объркана работа. А от друга страна е готино на една жена изведнъж да изявят две предложения и да не знае кое да избере всъщност. Вкусно. Чудесно се получи. Има всичко. Я да сложим от всичко. Сега аз има всичко, както моя Хосе Торибио. Да, милият, всичко си има. Господи, защо изпитвам такъв глад? По-добре, да изям само сиренцето. Кашкавалчето? Кашкавалче и нищо повече. Вкусно, чудесно, като моят Хуан Мария. Деликатен, нежен, добре скроен. Господи, господи, колко е объркано, колко е трудно. Кое да избера? Сандвич или кашкавал?
Сине мой, толкова съм доволен. Никога не съм бил толкова доволен, момчето ми. Да, наистина, баща ти е направо луд и не мога да го обвиня. Точно така. Какво става тук, Диего? След всичко, което се случи вчера, положението е за плач. Щастлив съм заради теб, синко. Заради кого, други го? Заради кого? На какво се дължи тази радост, татко? Нищо не разбирам. Заради твоя брак, защото мечтите ти са се сбъднали. Благодаря на Бога. Ела да те прегърнела. Не, не, невъзможно. Ерасмо, не може да си се оженил. Не е трябвало да се жениш. Просета, ясно ми е, че си изненадана, както всички от дома, но не разбирам какво е това поведение. Защо си толкова напрегната? Извинявай, Ерасмо, но мъж с твоето положение да се ожени така изненадващо си е голям риск. Казах го, за да те предпазя. Няма да ме разбереш погрешно, нали? Така е, сине, да знаеш, че Росета е много напрегната в последно време, защото ние също възнамеряваме да се женим. Как така, татко? Ами аз също мога да се вълнувам. Реших да се оженя за Росета. Марсело, любовно е. На почивка ли заминаваме? Би било прекрасно. Ах, миличък, най-после. Сватбеното ни пътешествие в Европа. Малена, не прави догадки. Винаги мислиш онова, което не е. Нито е почивка, нито е сватбено пътешествие, нищо подобно. Марсело, ужасно е неприятно. Не можеш ли да ми отговориш защо си в лошо настроение? Не съм в лошо настроение, Малена. Нима, но и не умираш от щастие, както виждам. Но да не говорим за това, скъпи. Ще те попитам без да правя предположения. Какви са тези куфари? Къде заминаваме? Убийца ти е причината. Не, Малена. Когато бяхме сгодени, си обещахме много неща, нали? Едно от тях беше, че ще ме следваш до края на света. Да, любов моя. И за това два пъти идвах да те търся в това ужасно имение. Но какво е станало? Изглеждаш ми някак особен. Има моменти, в които един мъж трябва да избира между достоинството и унижението. Аз избрах първото. Значи така, наречете ме невежлив, антипатичен, хитър, каквото иде. Но момичето, за което се оженила Расмо, трябва да подпише подялба на имуществото. Проблемът е, че вече са женени, Дон Диего. Наследствените дела не са предмет на брачния договор. Знам го по-добре от теб. Но Ерасмо има свои пари, драги. Чисти сметки и добри приятели. Да, Дон Диего, но ако Ерасмо подпише със съпругата си сега някакъв документ, който касае подялба на имуществото, ще бъде незаконно. Значи ти ще се займеш да стане законно. И не ме гледай с такива очи. За това си адвокат на семейството, нали? За да узаконяваш незаконното. Да, Дон Диего, но никакво но. Ти и аз знаем много добре, че Ерасмо, колкото и да ми е трудно да го кажа, защото ми е син, е с единия крак тук, а с другия оттатък. Трябва да бъдем реалисти. Когато това се случи, ще дадем една пенсия на момичето и да го няма. Добре. Точно така, скъпи. Бъди твърд за наследството, подяволите. Защото парите ще бъдат мои. Марсело, любов моя, какво е станало? Няма ли да ми кажеш? И не ме гледай като глупачка. Аз съм красива и умна. Първо ще заминем за няколко дни. Наистина ли? Да, ще заминем. Малена, мога ли да разчитам на помощта ти? Реших да се махнем от този дом. Какво? Това пък защо? Първо ще заминем някъде, когато се върнем, ще си потърсим апартамент. Апартамент? А, не, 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 не. Марсело, не съм жена за апартамент. Само при мисълта за това получавам клаустрофобия. Малена. Невъзможно, защо, Марсело? Малена, Малена, ела. Така съм решил. Трябва да търсим начин за личен живот. Ако искаш да защитаваш брака ни, бори се, като мислиш и за двама ни. Бори се. Любов ми. Ще свикнеш, Малена. Скъпи мой, тази къща е огромна. Цял палат. Чувствам се щастлива тук. Не искам да я напускам. Аз пък не искам повече да живея в нея. Не съм съгласна, Марсело. Аз съм господарка на този дом и вече всички хора ме познават като госпожа Дел Авила. Малена, това беше само една илюзия.
Всичко се промени. Марсело, да предположим, че те разбирам. Нещо е станало. Не може просто да се събудиш и да решиш да напуснеш дома ни. Така че кажи ми какво се е случило, Марсело. Какво има пак, Франциска? Пак ли бременността? И бременност, и любов, и сандвич с кашкавал, с Хосето Рибил, с Хуан Мария, с комисаря, с доктора. Скъпа, все едно живея два живота. Направо ще полудея. Ще полудея. Скъпа, говори с Бога. Помоли го да ти даде посока и разум, за да разрешиш сърдечните си проблеми. Стига, край, забрави! Време е за баня. Франциска, какво ще правиш? Нищо. Отивам в банята. Какъв е проблемът? Не ме гледай така строго. Не може ли да отида в банята? Хората все пак имат нужда да ходят до банята. Господи, Франциска пак е за психиатър. Има нужда от терапия. Всеки ден става все по-лошо. Ти няма да си господарка на този дом, защото Ерасмус се ожени и ще доведе съпругата си тук. Не може да бъде. Ерасмус не би могъл да постъпи така. Разбира се. Направил го е нарочно, за да ми отрови живота. Какъв кретен! Моля те, Малена, Ерасмус не се оженил, за да те засегне. Ти чудесно знаеш, че ако реши да се ожени, съпругата му става господарка. Марсело, така мислиш ти. Но ти трябва да му се наложиш. Нали все пак си управител на хотела? Точно така, аз съм управител. Не съм собственик. Ерасмо е наследникът, да сме наясно. Аз имам само изпълнителска функция. Чудесно. Управител, който с нищо не се разпорежда. Не съм собственик, няма да вляза в борба за власт. Разбери, не сме господари. Обикновени служители. Ясно ли? Марсело, не съм се омъжила за губеща партия, така че справи се с Ерасмо както можеш. Господин Ерасмо, влизайте. Трябва да ви кажа нещо. Супер доволна съм да работя с жена ви. Моите поздравления, тя е много красива. Много. Благодаря. Къде е Анхелика? В другата стая. Внимавайте, като я видите, ще си глътнете езика. Хайде вървете, вижте я. Я да видим сега. Много си красива, Анхелика. Знаех си, че ще постъпиш правилно. Наистина ли? Не приличам ли на селска хубавица? Наистина си прекрасна. Толкова си красива. По никакъв начин няма да позволя на никоя жена, пък била тя, и съпруга на Ерасмо да заеме моето място. Нищо не можеш да направиш, Малена. Не можеш да плуваш срещу течението. Марсело, снимах се за това списание и казах на целия свят, че съм господарка и собственичка на този дом. Сега излиза, че не съм. Защо говориш неверни работи и се правиш на нещо, което не си? Марсело, дори в фризьорския салон ми викат госпожа Делавила. Не мога да се отричам от думите си. Не е в стила ми. Тогава животът или обстоятелствата ще го опровергаят. Нищо не остава скрито. Марсело, скъпи, за кого се оженил Ерасмо? За Анхелика. Какво? А, не. Не може да бъде. Не може да бъде. Мислих, че се сещаш. Значи единственият наследник, който на всичкото отгоре е и болен, се жени за една проста селянка. Невъзможно. Наистина съм се сродила със семейство от качалки. Господи, помогни ми. Гуито, бъди с мен. Знаеш, че мога да оплескам цялата работа. Моля те, не бива да спечелят битката, преди да съм я започнала. Да, скъпо, помоли Господ и всички свети, това е особено семейство. Нека да ти разкажа. Не, няма нужда, ти бисай, моля те. Стига ми само Малена, която куткодяка по-силно от току-що снесла кокошка. По-добре не дей. Така е, изключение прави, както знаеш, господин Марсело. Ако започнат много да ти се надуват, тичай при него, той е свестен. От какво има нужда едно сираче, ако не от обич? Да е скъпо за някого. Дрехите бяха скъпи, много скъпи, ужасно. Наистина много скъпи дрехи, но хубави. Говорихме си, Тибисай, хайде, да тръгваме.
Няма да отстъпя мястото, което ми принадлежи в това семейство заради някакви съседи. Говориш безмислици. За мен имат смисъл, Марсело. Ще напусна този дом в деня, когато оная жена докаже, че е по-добра от мен. Така ли ще се състезаваш? Моля те, Малена, да се махаме. Достроен живота си. Марсело, казах ти, че никой не може да заеме мястото ми. Ще видиш, че аз ще я поставя на мястото й. Не мога да разбера, как е възможно да се отказваш от ръководството на хотела? Поне... Няма поне, Малена. Момичето не е виновно. Еразмо се оженил за нея. Господин Марсело, вече ми е ясно. Ти искаш да се махнеш, защото не ти понася да я виждаш под ръка с Еразмо. Значи това било. Така ли? Това е, Малена, и какво? Вари ме, печи ме, не искам да я виждам. Не искам да я виждам и точка. Добре. Много неудобно положение, нали? Марсело, ако искаш, можеш да се махнеш, но аз не мърдам от тук. Това е последната ми дума. Ребека. Благодаря. Уго, приготвяш най-хубавото мартини на света. Роса Елена, сядай. Ако мъжът ти е така добър във всичко, наистина завиждам ти. Чувствам се като нова. Направихме си приказен масаж. Да, този Пауло има чудесни ръце, нали, Роса Елена? Ти не си ревнив, нали, Алехандро? Не, не, нищо подобно. И Уго не изглежда такъв. Слава Богу. Има мъже, които умират при мисълта, че мъж като Пауло пипа жените им. Ето тук ще посрещна оная тъпа селенка и ще й ударя три плесници, които заслужава. Ще се пукна от яд. Тя няма да ми отнеме онова, което ми се полага. Изобщо да не си го помисля. Само да ми дойде. Колко странно, господарката на дома се изпуснала нервите. И аз съм човек-секретарке. Чувствам и страдам. За щастие не съм излязла от фабриката за надуваеми кукли като теб. Въздух под налягане. Да не би да чакаме госпожа Делавила? Моля? Точно така, представи си. Ще се погрижа никога да не забрави влизането си в този дом. Ужасно, нали? Една никаква селянка, воняща на издоено мляко, да стане собственичка на всичко това и да измести момиченцето, учило в Швейцария. Това не би трябвало да те ужасява. Сигурно и ти си от същата воня. Какво ти става? Отпусни се. Бъди чаровна. Дамите от вашата класа не издават гнева си. Владеене, секретарке, нарича се владеене. По-скоро ти ще се върнеш в твоя квартал, отколкото аз в къщата на родителите ми. О, не! Госпожа Малена е най-противната. Прекарва живота си пред огледалото. Какъв ужас! Квакаща жаба. За пет пари няма кой да я купи на пазара, само кокли и червило по устните. Много важно. Но трябва да внимаваш, бъди на штрек. Тя може да ти отрови живота. Но не се тревожи, аз съм насреща. Бъди спокойна. Благодаря ти, Бисай. Благодаря. Аз също мога да се защитавам. Има защо да ме викат крокодилска уста, а днес съм си наточила зъбите. Все пак има едно на ум. Тая от най-жестоките. Когато убиха онова момче, тя се подиграваше. Какво, момче? Да, тръгваме. Хайде. Да, тръгваме, че става късно. Да превземем укреплението. Ангелика, не исках да събирам всички наведнъж, а да се запознаваш малко по-малко с тях, да си нямаш проблеми. Да, добре. Господин Арасмо ще им кажа... Добре да е, Расмо. Всичко мило и нежно ме вълнува. Обърквам се и няма да ми се сърдите, нали? Не, разбира се. Обичам те такава, каквато си. Това, че ще учиш разни неща, не значи да загубиш най-важното. Обичам те такава, хубава и истинска. Наясно ли сме? Добре, тогава отивам пак да обуя уния гадости. Така да е уния гадни токове. Върви, върви. Сега идвам. Добре, добре. Моля те за нищо на света. Ангелика не трябва да разбере за онова момче, защото и беше голям приятел. Пази тайната. Разбира се, нищо няма да кажа, спокойно. Аз ще намеря подходящ момент, за да й кажа. Затова моля те, тихо, тихо. Господин Арасмо, горката Ангелика ще я смачкат в оная къща.
Това ще видим. Ще видим. Анхелика е жената, от която семейството ми имаше нужда. Ето, вече съм готова да вървим към гнездото на усите. Така, всичко в името на семейството. Чувствам се като маймуна на зимни кънки. Ужасно. Хайде. Ние си тръгваме, нали? Да, хайде. Чао, Ребека. Чао, Елеонора. До следващия път. Беше прекрасна. Не забравяй какво говорихме. За уроците. С удоволствие. Ще ви изпратя. Хубаво. Чао, Ребека. Моля. С колко мъже спиш едновременно? Какво? Колко взимаш? Само за мен ли е гратис или за всички? Не ти позволявам. Искаш да направя скандал ли? Разбира се, че ще позволиш. Някои го правят за пари, а други защото са кучки по рождение. Ти от кои си? От кои си? Нещастник. Не съм нещастник. От сега нататък ще ти плащам. И за да не се оплакваш, ще ти поръчам визитки с надпис: Ребека, твоето удоволствие е моят бизнес. Ребека, какво ти е? Пребледняла си? Ахелика, ако не можеш да вървиш обое друго и там ще ги смениш, не ми се смей. Не, дей. Ти също. Не. Не ми се смейте. С обувки на ток изглеждам по-елегантна и фина, както се казва, макар да съм като маймуна на зимни кънки. Много важно. Спокойно, не бързай. Не се смей. Имай търпение и ще свикнеш да ходиш на токчета. Аз ще бъда до теб и някак си ще те придържам. Не, аз съм самостоятелна, не. Младите жени са като кобилки. Нямат озъптяване. А там? Ще мога ли да видя Марсело? Е, вероятно ще бъде там, но трябва да си много търпелива. Важно е да усещаш подкрепа, нали така? Съгласна ли си? Когато стигнеш, дишай дълбоко. Едно, две, три. Слънцето се скри. Не мога да диша много. Завива ми се свят. Е, госпожице. Хайде. Едно, две, три. Слънцето се скри. Извинете, госпожо. Вярно, госпожа. Да върви. Госпожо, нали? Да. Едно, две, три. Слънцето се скри. Чао, скъпа. Ще се видим после. Дръж ме да не падна. Марсело ни съобщи някои данни и напредваме с слонски стъпки. Какво правиш тук? Не съм аз. Не съм го убила. Не съм аз. Дойдох по два повода, Франциска. Първо да говоря с госпожа Матилде, което вече стана. И второ, за да съм съвсем искрен с теб, Франциска. Затова те моля да дойде с мен. Арестувана ли си? Не, не си. Искам да си изясним нещата между нас. Идваш ли? Уго, не дей. За Бога, Уго. Заради децата, не дей. Казах ти да не излизаш с Ребека. Уго, знаеш, че търсех. Не намерих извинение, Уго. Това е за липсата на извинение. А това е, че излезе с Ребека. А това е предварително за следващия път. Превантивно. Раз му извинявай. Мислих, че да ходиш на токове е по-лесно, отколкото да обелиш мандарина. Обаче имам чувството, че ще падна. Няма да мога. Няма да паднеш спокойно. Няма, ще видиш. Много съм напрегната. Ръцете ми се потят, студени са. Наблюдаваме. Кой? Кой те наблюдава? Някой. Някой ни наблюдава. Някой ни наблюдаваше. Чувствам го. Наблюдават ни. Анхелика, ще ти разкажа нещо. Тази къща е много голяма и стара. Казват, че призракът на баба се разхожда из нея и е възможно да ти казва: добре дошла. Какво било? Не ми говорете такива неща, не ме плашете, макар че от мъртъвци не ме е страх. Значи истина, че си се оженил за Селендурка. Колко си смел, Ерасмо. Виж какво гущър такъв. Едно, две, три, слънцето се скри. Едно, две, три. Учиш се да броиш ли?
Синко, най-после благоволи да дойдеш по дяволите. Добър ден. Здравейте. Татко, това е Ангелика. Моята съпруга. За мен е удоволствие, дъще. Здравейте и за мен е удоволствие. Ние се познаваме от преди, от миналия път, но все пак. Ангелика Родригес. Приятно ми е. Да, да, така е. Ангелика, това е Росета, асистентката на татко. И негова бъдеща съпруга Ерасмо. Здравей, малката. Много си млада. А това е господин Алекс Пара, адвокатът на семейството. Някъде май и бабите раждат. Нищо исках да кажа, че в този род някак си има много хора. Не се тревожете, мога да броя пилите и бройката винаги излиза. Добре дошла, Ангелика. Здравей, как си? Добре дошла. Ще видим колко ще издържиш. Дай да те прегърна, знахо. Това е твоят дом. Стига ми да виждам сина си щастлив. Добре дошла в семейството, госпожо Делавила. Не е достатъчно да получиш фамилия. Трябва да умееш да я носиш. Аз мога да ти помогна. Разчитай на мен при нужда, Ангелика. Какво правим тук? Нищо. Исках да видиш откъде съм. Какво значи откъде си, Хосе Торибио? Не си ли от Каракас като мен? Това съм аз, Франциска. Още един бедняк върху майката земя. Исках само да се запознаеш с моя свят. Така че, добре дошла. Не е много, но истинско. Виж кой е дошъл, Периново? Както и да го гледаш, все е главният стражар. Какво ново, приятелю Торибио? Как сте, приятели? Как е, а? Всичко е наред, нали? Идеално. Нека да ви запозная с една близка приятелка. Внимавайте как се държите. Франциска, това са Карае, Борне и Перинола. Здравей, как си? Това са мои приятели от детинство. Много хубав пръстен имаш. Внимавай, не закачай дамата, ясно ли е? Това ли е мацето, за което ми говореше, че било много готино? Ей, какво ти става, приятел? По-кротко, много дрънкаш, ще си спусеш автобуса. Хайде, чупката, движение. Нямаш грижи. Хайде, какво чакаш и ти, изчезвай. Франциска, може да не са много възпитани, но са истински приятели. Разказвала си на приятелите си за мен? Е, семейство, да разчупим леда. Предполагам, че Дон Диего има много да си говори с Ерасмо. А аз бих могла да покажа къщата на Ангелика. Малена, мисля, че... Не се тревожи, Ерасмо. Ще се справя. Так и ще съм в компанията на истинско слънце. Тогава да върви в библиотеката, синко. Добре, татко. Довиждане. Внимавай. Беше ми приятно. Значи? Ти си най-вещата тук. Така е магарата, все се пъхат напред. За начало ще ми говориш на вие. Защото не съм ти позволила. И не забравяй, че аз съм госпожа. Аз също съм госпожа и то с фамилия, каквато ти нямаш. Така че нека да се държим като каймани от един резерват. Ангелика, много си отворена. Страшно вежливо. Тъй като сме политически братовчетки, можеш да ме наричаш Малена. Хайде, ела с мен от тук. Жена ти ще създаде много проблеми в нашия дом, най-вече с Марсело. Татко, не те разбирам, мислех, че си доволен. Всички би трябвало да се радват за мен и за моята женитба. Естествено, че се радваме, Ерасмо. Но разбери и ситуацията. Марсело си имаше задявка с Ангелика и едва не заряза Малена заради нея. Как ще разрешим този проблем? Най-добре е Марсело да се махне. Не. Грешиш. Росета, ние сме семейство и ще се учим да живеем заедно. Още повече, че тази къща е и на Марсело и аз няма да го изгоня. Сине, не искам да съм груб, но вие подписахте ли предбрачна подялба на имуществото? Татко, Ангелика не е тук за пари. И можем да го направим без проблем. Не се тревожи. Много е тъпа тая, Ангелика. Ако не се омъжила за пари, тогава за какво си? Много е трудно да накараш обслужващия персонал да изпълнява задълженията си. Но както ще разбереш, интелектуалното им ниво не им позволява. Матилда, каква изненада! Радвам се да те видя. Най-после една истинска усмивка в тая къща.
Прегърни ме, прегърни ме силно. Чувствам се като подгонено куче. Ахелика, скъпа, добре дошла у дома заедно с съпруга ти, който е най-добрият от всички мъже. Здравей, приятелко, радвам се да те видя. Лукас. Ахелика, здравей. Най-после близки хора в тая огромна кухня. Не заради кухнята, а вие сте добри хора. Така е, скъпа. Браво, малката, специалист си по печелене на популярност. Нали съм си селенка и не ми пука? Казвам го пред всички, нали така? Кажи, харесва ли ти къщата? Ами голяма е, голяма като нашата савана. Трябва да ти кажа, че дадох интервю за най-светското списание в страната. Снимах се във всички помещения в къщата. Ако ти искаш... Естествено, след като те възпитаме, мога да те свържа с хора да направят и с теб интервю за подобно списание. Знаеш ли? Не искам. Не правя кампании и не събирам гласове. Ако хората искат да ме познават, да заповядат, ще им се представя. Виж, малката, всяка жена умира да се появи в такова списание. Но какво разбира главата ти от тези работи? Колко си смешна. Толкова се радвам да ви видя. Много си красива, скъпа. Като малък, играех баскетбол наблизо. Но около имаше игрище и правехме разни неща с приятелите. Какви неща, разкажи ми. Това е много вкусно. Да ти кажа честно, Франциска, нищо добро. Докато един ден не убиха едно приятелче, Уили, и реших да зарежа всичко и това да не се повтаря. А сега съм със значка, патлаки, само от страната на закона. Колко красиво, като един справедлив отмъстител от каубойските филми. Знаеш ли? Какво? Харесва ми. Кое? Храната ли? Франциска, трябваше да опиташ... Не. Филишките шишчета, които продават малко по-надолу. Не, говоря за твоя свят. Очарователен е. Я не си измисляй сладката ми. Казваш го просто така, защото никога не би дошла да живееш с мен в моя квартал. Ей, Франциска, според теб, какви са намеренията ми? А? Смяташ ли, че можем да имаме връзка? Не, Франциска, нали? Разделят ни мангизите. Така ли е? Не, Хосе Торибио. Разделя ни друго нещо. Какво, например? Ребека? Ребека, какво ти е? Скъпа моя, какво има? Какво се е случило? Нападнаха ли те? Ребека? Ребека, пак ли са убили някого? Скъпа моя, какво е станало? Ребека, какво ти е? Матилде, Матилде. Искам само да ме обича. Само един. Поне един мъж. Искам просто да ме обича, но никой не ме обича. Никой. Никой не ме обича, Матилде. Господи. Франциска, говори, не е честно. Аз такова нямам какво да ти кажа. Да направим така, Франциска. Аз ще те питам, а ти ще ми отговаряш. Окей? Вече знам, че кварталът ти харесва и причината не е в твоите пари и в моята бедност. Знам, че ти ме харесваш и аз те харесвам. Така че, защо не си искрена с мен, сладката ми? По дяволите, стига, остави ме. Ама, че работа. Не ме обърквай. Няма нищо за казване. Не настоявай, Хосе Торибио. Моля те. Е, това е прекрасно. Доведох те да видиш как се кове желязото, къде плува рибата, да опознаеш моя квартал, моите приятели. А ти ме вземаш за глупак, Франциска. Не, нищо подобно. Да, но така излиза. Искам да чуя от теб, защо не можем да бъдем заедно. Искам ти да ми кажеш. Защото аз го знам, Франциска. Аз знам всичко. Всичко ми е ясно. Всичко ли? Всичко, приятелко, всичко. Искам само да ми кажеш право в очите. Исусе Христе, Корина, защо се държиш така? Не ме ли виждаш, че умирам от мъка по Ангелика?
Защото имаш само една дъщеря, Анхелика. За нея се грижиш и си готова да умреш. Душата си даваш за нея, мамо. Не, не е само за нея. Но не знам какво ми стана. Измъчва ме страх. Сърцето ми ще се пръсне. Предчувства, че ще се случи нещо и тя ще страда. Разбираш ли? Ами тогава добре. Тъй като не трепериш за мен, значи ще ми бъде много добре в Каракас. Така че може да плачеш, да викаш, да тропаш, каквото искаш, но аз си тръгвам. Какво? Как така ще заминаваш за Каракас? И до къде ще стигнеш? От какво ще живееш? Не съм тъпа, мамо. Достатъчно се блъсках в това имени. Имам право да отида в Каракас, да се обадя на Марсел. И той да ме уреди някъде при Виктор. Какво? Корина, не говориш сериозно, нали? Не може да бъде. Господин Хуан Мария Ваехо, за първи път идвате при мен. Заповядайте, влезте. Не стойте на вратата. Не знаех, че харесвате услугите, които предлагам. Настанете се. Удобно? Хайде, хайде, свалете сакото. Но следващия път да внимаваш. Но отпуснете се, успокойте се, моля ви. Ето. Какво правиш, ненормалнико? А сега ме чуй и запомни. Ако пак посегнеш на майка ми, свършено е с теб. Разбрали ме? Е, казах. Приятен ден. Ай, бъди по-възпитан с клиентите. А това е стаята, в която Марсело и аз се любим. Гледахте 30-ти епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Анхелика». Оператор Роландо Ловеждай. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Боряна Мейкова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Деринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Шкалов. Техническа обработка Retel Audio Video. Que no fue vana esta ilusión, yo perdí.